Говорихме за жеги, сега пък дойде време и на студа. Българските полярници се подготвят за следващата си експедиция до Антарктида. За първи път нашите учени ще пътуват със собствен кораб от Варна до остров Ливингстън. Само наш екип засне как експедицията ни се подготвя и за гмуркане в дълбоките води на Южния океан. Разказа е на Благойци Целков и операторите Николай Кънчев и Стефан Тодоров. Гмуркаме се в дълбините на Черно море. Плуваме рамо до рамо с част от българските полярници. Подводният свят е ново измерение за голяма част от тях, както и за нас. Имат възможност да научат това как да събират проби под водата. Под водата учените влизат с всевъзможни измервателни уреди. Целта им е да събират проби от дъното. Морската биология и морската геология и други дялове на науката, които се случват под водата, са слабо развити не само за нас, но и по принцип, защото тази среда е крайно агресивна и човек тепърва навлиза в нея. Механизма, който учените ни използват в Черно море, е същия, който ще им трябва и на Антарктида. Черно море, въпреки че то е доста по-топло от Южния океан, има много сходно с Южния океан. Например, Черно море зимата е много студено. Има случаи на замръзване през годините. Друго общо е особено важно за водолаза е ниската прозрачност на водите. Черно море заради честите цъфтежи е по-мътно. И водолазите трябва да имат едни специфични условия. Ние не сме като в Средиземно море да виждаме 10 метра напред. Така и в Южния океан заради денонощната фотосинтеза водата е мътна и водолазите трябва да се съобразяват с това нещо. Морето днес предложи една добра прозрачност на водата, която позволи на учените да съберат своите проби и да постигнат целта, за която са дошли тук на Маслен остров. Доцент Любомир Кендеров вече има опит в гмуркането край остров Ливингстън. Благодарение на подводното ориентиране в ледените води на Антарктида, българските учени успяха да донесат у нас жив екземпляр от легендарната ледена риба. Легендарната ледена риба, рибата, която няма нормалната за всички гръбначни животни червена кръв, тя има една бледа течност, тъй като няма хемоглобин, беше уловена от членове на експедицията и всичките тези материали ги изложихме в Националния природонаучен музей и в Регионалния музей в Пловдив. Тази година експедицията ни заминава с собствен кораб към ледения континент. Сбъдната мечта за българската наука. Това ще е историческо плаване, защото за пръв път български флаг, научно-изследователски кораб ще влезе в световни океани, ще стигне до Антарктида, където са едни от най-така опасните за плаване води. Така ние ще докажем на света, че ние сме морска държава. Защото в България до сега с български флаг, научно-изследователски кораб не е излизал от Черно море. Сред задачите на българските учени – изграждане на научно-изследователска база. Десетки изследвания, свързани с полезните изкопаеми на ледения континент, като златото и не само. Само преди една седмица ние класирахме и одобрихме 4 проекта за работа в Антарктида на млади учени. Това са учени под 40 години, студентски колективи, тъй като този континент е континента на младите. Проучвания, които могат да ни дадат решения за климатичните промени и такива, които да отговорят на въпроси, близки до паранормалното. Съня е изключително интересно явление, че почти всички полярни изследователи, които са работили там, споделят, че сънуват свои починали близки, като живи, разговарят с тях. Полярник номер едно, професор Христо Пимпирев, също сънувал своите близки. Аз съм сънувал в Антарктида и съм сънувал моите родители, които са починали. Говорил съм си с тях, като все едно са в стаята. Засъбуди се, Благой Цицелков,